Сигналът за инцидента е подаден в планинската служба в Разлог в неделя след обяд. Получих обаждане от близки на Зарето, че е станал тежък инцидент в района на Суходолската стена над хижа Яворов, след което направихме връзка с другия човек, негов приятел, с който са били заедно по същото време. При събирането на информацията той ни каза ориентировочно какво се е случило. В акцията се включват и спасители от Банско и Добринище. Пристигнахме на мястото на инцидента, установихме, че Зарето е починал, за съжаление, и започна транспорта към ниската част на планината. Загиналият скиор е карал на 2700 метра над морска височина в необозначен район. И най-вероятно подхлъзване от стената, там има един улей, който трябва да се премине, и най-вероятно там е станало инцидента с подхлъзване и схвърляне от стената, която е около 200 метра скали, и получава сериозни травми, несъвместими с живота. Планинските служители предупреждават, че в планината температурите се променят рязко в течение на деня. Състоянието на снега бързо се променя и опасността от подобни инциденти в този период на годината е много голяма.